Грация и Толкнационалния ансамбъл по художествена гимнастика и тяхната треньорка Ина Ананиева бяха наградени като отбор и треньор на месец септември. В анкетата на Пресклуб България гимнастичките получиха 21 гласа, а далеч след тях останаха момичетата от националния тим по борба, които спечелиха 3 бронзови медала на световния шампионат в Лас-Вегас. През септември грациите на Ананиева станаха световни вице-шампионки в Штутгарт, където спечелиха и един бронзов медал. В момента треньорката довършва новите композиции, с които ансамбълът ще гони олимпийското злато в Рио. Знаете, след провала в Баку, наистина беше за нас провал, защото нямахме нито един медал. Останахме пети. Момичетата успяха да излезнат от тази криза. Направиха много две силни световни купи и сами видяха какво направиха на световното първенство. Независимо от тежката година, те успяха през целия сезон и двата сезона да вземат 13 медала от световни купи и 2 медала от световно първенство, което говори отново колко голям отбор са.